Kari, ako obичаш na dansinga. Поздрави за всички танцуващи. Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmekte yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayal geçiyor perde perde. Doydum artık, bana bir saat bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayal geçiyor perde perde. Doydum artık, bana bir saat bir yer bulalım dünyadan uzak. Yes. Bak neler oldu, Efekt. zor zaman. Поздравей за Кани, за Галин, за Видео Мечев, за Шерката, за Бартера от Титокар племе. Ако обичат младоженците на дансинга, поздравей за вас. Sence ilk adımı al gibi zaten. И за Батри Методи специално. Zaman gezerdi, kandırdı kendimizi, zaten olmazdı. Belki bir oyundur ama canımız ya. Pino! Dayanamam bu dünyaya, yaranamam. За най-якия Титокар България! Титокар племе! Vedam yalan bana. От студио Майчеви за Титокар племе! И за семейството специално, младото! Pino! Dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilim, kalbim yalan, vedam yalan bana. Haşayet sezin beni olur, senin sevdan dünyam yalan. За Шерката, за Бартера от студио Мечеви! Юли и Ренката, рататам! Юли и Ренката го обичат да дансинга. Sence ilk adımı al gibi zaten. Her yer toz duman, zaman gezerdi, kandırdı kendimizi, zaten olmazdı. Belki bir oyundur ama canımız ya. Pino! Dayanamam bu dünyaya, yaranamam.
И за бате Мечо. От Юли Ренката за младоженците, за невинни специално. Да са живи и здрави. Да хилядат и да се обичат. Пино! Събати Мечо за седаца тона митрополия специално. Съзец меньон Соломарвани. От Юли за Аго Бали. Айде ла. За номер 1 на Покриви. Майстор номер 1. Една целувка остави Венера. За бате Мечо. И за бате Муци. Покой не намира. Живея само, а все едно мира. Как да те забравя сега? От Юли за Тито Хан специално. От Мали и за младоженците. И за всичко от Горна митрополия. Как да те забравя сега? Споменът за тебе ме изхаря. Скитам се по улиците сам. И след от тебе няма. Поздрави за танцуващите специално. Една преградка остави мене рана. Тази рана сърцето ми изгаря. Душата моя покой не намира. Живея само, а все едно мира. Как да те забравя сега? Споменът за тебе ми изхаря. Скитам се в улиците сам. Истина от тебе няма. Как да те забравя сега? Споменът за тебе ми изхаря. Скитам се по улиците сам. Истина от тебе няма. Браво, Беро! Няма. Така, продължаваме поздрави. Така, поздравите са специално от сватбарите и от Шери Бартера. За Тони, така наречения Фейката, за цялата прекрасна компания, за Леля Стелка специални поздрави, за Баче Милко, за неговото семейство, за Слави, за Валя специално по ваше желание, каквото желаете да ви направим, и за Ичо Кония специално. Каквото желаете. Може ли, господин директоре, после ако може Аго Феката да заповяда тук за компанията?
то буре. Ще бия с паркуче от перона ти рима, ти дам да не вич. Айде компанията, малко шоу така. Станете малко да поиграем. Айде, на масата, ставай. Господин директоре, удри парите, за да си оправим носите и дите. Господин директоре, удри къси готин, ако за директорката да са по-безотин. Ясе! Самилко! Нашия директор се казва Василий Милко Тариката. Хем е умен, хем и корав. Нека да ни е жив и здрав! Господин директоре, удри парите, за да си оправим нощите и дните. Господин директоре, удри къси готин, ако са в евро, да са почи. Айде, Яша, Анатолий! Яша! Чу-чу-чу-чу-чу-чу! Господин директоре, удри парите, за да си оправим нощите и дните. И госпожо директорке, удри си готин, ако са в евро, да са по-безотин. Браво! Желаете ли още нещо да ви изпълним? Супер сте, колеги. После. Айде другата компания да поздравим. Добре. Ето го са един коня за цялата прекрасна компания. Да ви направим някакво. Какво желаете? Добре, няма проблем. Как кажеш? Няма да питам, що казваш. Какво желаете да ви изпълним? Каква песен желаете? Оркестър е... Кючек и Старвак ме коня. Я сами викане! Сай запомня! Мотор. Ла. За най-добрия моторист специално. Моторист е без къска от малеле, алеле. За европейския шампион. От шегите ни си стряска от малеле, алеле. Пресетачка оригинала. Няма на къде, ще я скъсаме, няма на къде, ще я скъсаме. За най-добрия моторист специално, за европейския шампион. Така! Оригинално!
са е без казка от малеле, от малеле, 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 малеле. Очегето не се стряска от малеле, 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 малеле. Няма на къде, се иска съм бе, няма на къде. Айде, Анатолий! Продължаваме Кючека Паничка, брат ми, оригинално. За шампиона специално за най-добрия моторист за Ицукония, оригинални поздрави за цялата компания, коя гама живееме. Си, ла. Ра-па-па-па-рам, закрадет се, става сине, ти си тарикат, голям тарикат. Щом сърцето ти е взела черната жена. Не е руса, нали? Закрадет се, ставаш брат ми, ти си тарикат, голям тарикат. Щом сърцето ти е взела русата жена. Дай се, дочки! За Боба специално! За Павлин, оригинално! Тарикат си, Павлине, динамика! Крал си, Камолине! Научи ме, брат! Жица да градя! Твоята женичка се тие в съня и тя се нарича комбарнайката Детелина. И да паднем, и да пием, ай ще се напие. За добро и за лошо българи сме ние. И да паднем, и да пием. И така, соло, поздравите са за Ники и за Росен, специални поздрави. За Стелка и за Галя, специални поздрави. Желаете ли нещо ли да продължава по същия дух? Вие скъде. Комбайна вършачка, малела те играчка. Комбайна вършачка, малела те играчка. Комбайна вършачка, малела те играчка. За най-добрият комбайнер за Росе, малела те играчка. Дай се, дочки! А тега, за Росе, за Ники специално! Oh,
Сега продължаваме поздравите отново за всички гости. Най-вече поздравите се, разбира се, за младото семейство, за кумовете. Едно хубаво, прекрасно изпълнение от Агофеката и оркестър Прима, разбира се. Айде, Аго! Thank you.
Aplaudismenti, aplaudismenti, aplaudismenti za majstorite!
Може ли бурни аплодисменти за младото семейство? Не чуваме по-силно, по-силно! А тега! Може ли малко по-тихо, колеги? Младоженика иска да каже нещо. Ако може, кака Алидена, кака ми Алидена, кака Алидена, кака Алидена, да се яви, кака Алидена. Искам да й благодаря за тази прекрасна торта с сладкарството и златен медал за Испания и България. Да заповяда да опита от тортата си. Най-хубавата торта, която може да съществува. Браво, браво, аплодисменти, аплодисменти за майсторката на тортата! Да е жива и здрава, желаем и много успехи и след така хубави торти напред. Браво и на младото семейство, моля вас аплодисменти! Една на здравица на младото семейство! Сега е момента, дами и господа, да си направите няколко снимки с младото семейство. Ако поискаш ти да лася в краката ти, да знаеш любов, готов съм с кръвта от вените да пишат обичате, да знаеш любов, готов съм. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе.
няма сила, която да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел пазител ще бъда винаги. Поздравей за младоженците, за танцуващите специално. Ако поискаш ти да лазя в краката ти, да знаеш любов от съд. С кракта отведите, обичате, да знаеш любов от съд. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел пазител ще бъда винаги. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел пазител ще бъда винаги. Соло, има изгубен iPhone. Ако някой се е изгубил iPhone-а, при Тито Кар Племен се намира. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел пазител ще бъда винаги. Живея само за тебе, умирам само за тебе. Твой ангел пазител ще бъда Така, Тито Кар си е загубил телефона, така ли? Сега се разбрахме. Ако някой намерил iPhone телефон, Тито Кар Плевен си изгубил телефона, молим да го върне. Звъним, никой не вдига. Така ли? Нормално. Да, ама то iPhone, няма какво да го правят. Добре. Айде ще направим няколко песнички, докато се приготви болката. Сега. Айде, БГГ Фагел Букетър. Чакай. Телефона е намерен, само да ти кажа, че си го оставил да се зарежда и си забравил. Трезвам си колкото съм аз. Да себа майка да вкарам го в бартер, взимам една кола за него. Може и бартер. Айде. Да има проблеми. От Рикардо за всички празнуващи, за младото семейство, за родителите, за всички гости от нашия брат. Най-вече за Аго Есел и за неговото семейство, за неговата съпруга. Айде, давай, брат. Яша!
e pique pogile bucate come te bailado le rompie yine keresan e te nos valoma e pique pogile bucate come te bailado delle rompie yine keresan e te nos valoma. Союли, зарегвия брат специално. Тугяманге, у нас валибе, зането мароройбе, за Белария специално. За цялата компания оригинално, Союли за цялата компания. Тугяманге, у нас валибе, зането мароройбе, Пица сосия, синеда ане, Есагия, поздрави специално за фамилия Митеви. Едно дотина. Алава, няма проблеми, брат. Припев. Тугяманге, у нас валибе, зането мароройбе, Пица сосия, синеда ане, Есагия, който хайде на ноделете гемдавана. За фамилия Митеви, я фарфа, Also 10 оригинално. И така, поздравите са специално за фамилия Митеви. Поздравяват младото семейство и всички гости. Едната лавада чита стил оригинално. Айде, Алекс! Ела! И ми пусти он ефект, къде повтаря. Акима Галфи поздравила Сайроби и Шаламупра. Ела! Акими Краличи. Ямана-мана. Оригинално! За нашия брат за Косома, честит рожден ден, да е жив и здрав от брат по Юли, за нашия брат.
да му дава! Поздрави за Геновева, специални поздрави! Ели, еле! Ако обича младоженика да заповяда тук при нас младоженика. Содиго бете роман, етекелена гайде, леле дегелена, меноне, да. Завършаница от Юлия специално. Яша. За младоженика специално. Соло. Така, поздравите са специално. От родителите на булката, от бащата на булката поздравява дядо си Алешата, баба Величка. И най-вече поздравите са за Даяна специално. Да продължи същото и поздрави отново за принцеса Даяна оригинално. Барьергüm çaya barьергüm Akana boni ay kaça Kamu gibi de yapıda diye Priprale sarine Барьергüm çaya barьергüm Поздрави от бащата на булката поздравява своите родители. Също така своята сестра, своя брат и всички племеници да се чувстват поздравени. Баров те даде, те прале сарine. Баров тумичай, баров те дая, баров те даде, те прале. Пристига поздрава от Шони за младоженника. Mangava til tu mengi şuka uçukar. Keren tu melge veselo ut veselo. Mangava til tu mengi şuka От Марси за най-редовния клиент на младоженника. Ой, сокерела, мокенто манела и фия, директно, моментално, директно, педикеране. Младоженика казва да има первета и авудита, да има какво да иде. И така, ако обичат бъртовчените от страната на булката да заповядат на Мариан бъртовчените да заповядат на дансинга. Ако обичат да се разбърсат малко, да се разбърсат. Si. Ако обичат бъртовчените да заповядат, бъртовчените на Мариана, ако обичат да заповядат, да не се ослушват, да дойдат на дансинга. Ваша фамилия, мите ми фамилия, тежка категория, те си е парица, е чужи мордеца, то мен си е, лелелелей, силна фамилия, мите ми фамилия, тежка категория.
gloria, e si parența, e și purtința. De, kako, živine na petu marošavo. De, kako, živine na petu marošavo. Sani familia, o mite mi gina bella. Sani familia, pero o poquito me gina bella. Sarine kelena, o poquito bilo. Sarine kelena, o vina vasalena. Haide Marsi, haide Mabra, Figila Baba da eu. Haide Champione, haide Mabra, haide Marsi, haide Tisi Championa. Zapraszanice specjalno. Yaman. Ако обича Тошко да стане Тошко. И така, продължаваме поздравите за компанията, за фамилията ви, за всички гости. Най-готини качен от оркестър Прима! Хайде, Яша! Хайде, Яша! Поздравите са за нашия брат Сатани, за Мартина. Поздравява младото семейство от най-големата фамилия. И така пристигат поздрави за фамилия Бончови и Брямови. От Титокар племе. И за фамилия Ибрямови специално. За Ибрямови и за Бончеви. Поздрави от Кашкавала, от певеца. За най-добрия бартелче специално и токар. Номер 1 Плевен от Кашкавала, певеца. Айде, Яша! О, фамилия Бончеви! О, фамилия Бончеви! Айде, мобра, айде! О, Титокар шампиона! О, Титокар шампиона! Соло от Дагабудже поздравява Серкан Бартера. Соло. Стой така, намали. Ритъма, вари ритъма. Така, поздравите са за фамилия Бончеви. За най-големите тарикати. За Мариан. За Венци. За Гали. За Дани. За Боби. Ако обича да заповядат на дансинга. И Шерхан. Мариане, я тук да теба, майка. Мариане, къде си? И Венци. Къде са точки? Çok güzel, seni seviyorum. Çok güzel, seni seviyorum.
обича, по-тихо, колеги, по-тихо. Като кажем соло, по-тихо. Мариан, ако обича да дойде, Мариан. И Венци. Айде, Йоша! Талата да ви катите! Йоша! Соло! Венчи, ела тук на тебе майката!
Поздрави специално от Дани за младото семейство, за фамилия Вончеви. Кючек Амстердам, там. Айде. Айде, до. Амстердам, там. Точно там. Амстердам. Много съм голям. Амстердам, точно там. Много съм голям, мате, много съм голям. Продължаваме поздрави специално за най-красивата булка! Темпо! Çok güzel! Seni seviyorum! Çok güzel! Seni seviyorum! За най-красивата булка!
Аплодисменти за булката има ли? Браво! Айде на хорото! Янице, Янице!
Шампион си. Всичко шестия. Алекс! Добре. Така. Започваме кутията да върви тук до нас, Така. Започваме с Значи Елчен Инга Мелиха. Значи ние приемаме и евро и левове, не ни бъркаме. Така. Значи Елчен Инга Мелиха подаряват на младото семейство подарявате на младото семейство 100 200 300 400 лева от Дачи Елчен Инга Мелиха. Секунда, има още. Дайче, айде бе! Така. 500 лева от Дачи Елчен Инга Мелиха. Добре, Дайче, прави се само да... Прави се да няма проблеми. Така, 500 лева от Инга Мелиха и Дачи Елчен. Така, Браче Дагани и неговата съпруга Цветелина. От Аго Муци и Кака Ибра и от Гани и от Цвети подаряват $100, 200, 300, 400, 500 лева да са живи и здрави. От Кенан и Асия 200, от Калин и Даниела 300 лева да са живи и здрави. Живи и здрави да сте всички, врачет. И така. Продължаваме напред. От Таго Диди и Татяна 300 лева подаряват на малото семейство да са живи и здрави. Така, оп, оркестъра. Имаме един поздрав за тази маса. Мисля, че съм приключил тук, нали? Не лъжа. Така, секунда само. Стоп. Така, сестра ми казва, че е направила от страната на моя баща и от на майката страната по един подарък. За първи братовчеди, казва моята сестра. И за Дайчи. Жива и здрава да си, сестра ми. Така, Кани, кажи ми, братчет. Дайче, айде, кажи какво искаш да се изпълни тук за вашата маса. Един кичек Даварски. Аго, Анатолий, айде. Благодарим на оркестъра, живи и здрави да сте. Продължаваме с втора маса. Агласани Кака Хесито. 300 лева подаряват да са живи и здрави. От Аго Ердохани Кака Сичето. 300 лева подаряват да са живи и здрави. Така. Правим го Аго сега. От името на Ахмед и Метка, втори братовчеди на Аго Есел,
300 лева подаряват на младото семейство. 300 лева го, жив и здрав да си. Така, от Паркалов 250 лева подаряват на младото семейство, да сте живи и здрави. И от Рачето, разбира се. Така, кажете ми какво искаш да се... Добре, добре. Казвате какво искате. Добре, Загомуци. Поздрав на оркестъра Загомуци и компанията. Айде, оркестъра. Айде. Благодарим, живи и здрави да сте. Живи и здрави. Така, стигаме до Горна Митрополия, той има много. От Иво и Таня, приятелско семейство на младоженика и на болката. Подаряват на младото семейство 350 лева, да сте живи и здрави. От Иво и Таня, живи и здрави. Стигаме до така, от Братовчеда подарява Анани и неговата съпруга подаряват на малото семейство 300 лева, да сте живи и здрави. Така, от Вили 200 лева подарява, да си жив и здрав, брат ми. От Вили 200 лева. Така, от Радо и неговата съпруга. И от Алекс, много добър приятел на младоженика и наш брат. Общата сума е, брат ми, 700 лева подаряват на младото семейство. Живи и здрави, брат ми. Така, от Боби и Цветелинка. Боби Турбото. Добре, сега ставър. От Боби и Цветелинка. 100, 200, 300, 400 лева от Боби и Цветелинка. Бобчо, какво искаш да се направи за вашата компания, брат ми? Един хубав кючек, казва Боби, за всички гости. Ай да го фека! Ти си! Така, искаме име, да те знаят хората, от Цецко, един много добър приятел на младоженика, колега моторист. Подарява пик с пари, разбира се. Жив и здрав, брат ми. И така, продължаваме с следващата маса. От Агомехо и неговата съпруга 400 лева подаряват, да сте живи и здрави. И картичка. Живи и здрави. Така. От Агуали и вълшебната лампа и неговата съпруга 300 лева подаряват на малото семейство. Живи и здрави да сте, Аго. От Парчеда Злати и неговото семейство 100, 200, 300 лева подарява Парчеда Злати. Жив и здрав да си. Аго, само искам да ми кажеш име, фамилия, лична карта, номер, всичко, разбираш? Улица. Аго. Така, първа братовчетка на Аго Есел
на Мучина Ил Ресмие от Долна Митрополя. Аз не ги познавам. Добре. Колко пъти? 400 лева. Живи и здрави да сте, авичке. Така, имате право на един поздрав от 3 секунди и половина. Айде, Аго, Али. Я дай, стой. Он иска да се тръска, му кажи какво ска съдба. Добре, един кючек за Аго, Али, айде, Аго, фека. Благодарим. Извиняваме се за тия къси поздрави. Продължаваме след броени минути. Така, стигаме до Антивари Пивоваре от Како Милка, братовчет на булката. 500 лева подаряват да са живи и здрави от Милко и неговата съпруга. Така, от Никсан и неговата съпруга. Братовчетка на болката, извинявам се. 300 лева на моето семейство. Какво става с този микрофон или почупа апаратурата? Така, от Никсън, неговата съпруга. Така, продължаваме. Ма ти ма правиш да го еба, минавам през Русецката. От Анелия и Алексей, които се намират в Германия, не може да присъстват на това празненство. Подаряват 300 лева да са живи и здрави. Така. И продължаваме нататък. Че искате ли нещо да играете или няма да искате да играете? За всички комарджи. То нема комарджи и тук. Добре, айде един кючек за всички комарджи. Айде. За Никсан специално оригинал с най-новото БМВ и за Лечко шампиона оригинал. Стига, че се изморите. Стига, че се изморите. Така, продължаваме с... Кажи ми име, фамилия, всичко искам да знам, брат. Как трябва да знам, бе? От Алеша и неговата съпруга Божидара подаряват на малото семейство 400 лева да сте живи и здрави. Кажи ми един бърз поздрав, защото ти сега компенсираш с предния. Кажи ми какво искаш да направи. Няма проблеми, колко можеш. 3 секунди и половина, няма да се срамуваш. Добре, айде един хубав кючек тук за компанията. Айде един кючек за калашника! Ей! Ей! Благодарим на компанията Живи и здрави. И така, продължаваме с